Здравейте! Вие сте с инициатива Свобода, а днес искам да ви занимая с един кратък урок по икономика за деца и възрастни. Преди да започна, искам да кажа, че това е на практика едно обобщение на една книжка на Ервин Шиф, която на английски се казва How an Economy Grows and Why It Doesn't. Всеки от вас, който знае английски, трябва да прочете тази книжка. Мъничка е, има много илюстрации, малко текст, направена е под форма на комикс. Силно я препоръчам. Според мен всеки човек трябва да е прочел тази книжка поне веднъж в живота си. И така, какво движи една икономика? В това видео искам да обясня, че една икономика се движи от производството, не се движи от харченето и това е много важен принцип, който много малко хора разбират в днешно време. На практика в днешно време по телевизията виждаме постоянно политици, икономисти и други хора да ни обясняват как трябва да харчим, да теглим пари на заем, за да харчим, за да движим икономиката. Защо ни съветват това нещо и защо това нещо е изобщо грешно изначало, ще обясня сега. За целта нека вземем един опростен пример. Представете си един остров. На този остров живеят само 3 момчета – Иванчо, Петър и Георги. Всеки един от тях може да хване по една риба на ден и точно една риба на ден им е достатъчно за да се изхранят. Икономиката на този остров в момента се състои от работата на тези 3 момчета, като те трябва да работят по цял ден, за да могат да се изхранят. Имайки предвид, че нямат никакви инструменти, нямат никакви спестявания под форма на капитал, нямат откъде да вземат назаем, икономиката на този остров е единствено и само от труда на тези 3 момчета. Тяхното общо производство е 3 риби, тяхната обща консумация е 3 риби. Изяждат всичко, което произвеждат. Така. Икономиката на този остров се движи от тяхното производство, от техния лов. Ако те не можеха да хващат риби, те нямаше да могат да ядат. Ако се опитваха да консумират повече от една риба на ден, няма откъде да я вземат. Трябва евентуално Иванчо да вземе рибата на Петърчо, да, обаче по този начин Петър няма да може да хваща по повече от една риба на ден. Той просто ще остава гладен. Иначе казано, икономиката на този остров се движи от производството, от лова на риба. Консумацията е момента, в който се задоволява дадена нужда. Това не е момента, в който се задвижва икономиката. Това е много важно да се разбере. И давам такъв опростен пример с островчето с 3 момчета, защото това е хубавото на законите в науките, че колкото и да упростявате примера, ако запазите принципите, законите в една наука си остават истина. Законите, които важат в икономиката на това островче, са същите закони, които важат в една съвременна сложна икономика. По същия начин, както гравитацията важи за кокосов орех, който пада от дървото на острова, важи и за самолетите, които строим в днешно време. И така. Можем ли да забогатеем чрез харчене? Виждаме как политиците излизат по новините и ни обясняват как трябва да харчим, за да движим икономиката. Но някой забогатял ли е от харчене? Нека да си представим двама съседи. И двамата имат еднаква заплата, да речем от 1000 лева, и единия харчи повече, другия по-малко. Този, който харчи повече, има по-хубава кола, къщата му е по-модерна, има нови дрежки всеки ден, бижута и така нататък. Но проблемът е, че той не харчи по 1000 лева на месец, той харчи по 2000 лева на месец. 1000 лева, които заработва, плюс заем, който тегли. По този начин след една година той е дълбоко потънал в дългове, има модерна кола, хубави дрежки и така нататък, но има много дългове. В същото време неговия съсед също печели по 1000 лева на месец, но не харчи всичките пари, които заработва, част от тях спестява, кара по-стар автомобил, разбира се, не е постоянно с най-модерните джаджи, които излизат на пазара, но пък има спестяване и няма задлъжняване. Кой от двамата съседи е по-богат? Всички знаете много добре, че този, който спестява, е реално по-богат, защото има повече. Другият
на практика е задлъжнял и означава, че сега е консумирал нещо, което ще трябва да изплаща в бъдеще, което означава, че за в бъдеще той ще трябва да работи и да изплаща повече пари, отколкото консумира. Тоест, ако до сега е консумирал по 2000 лева на месец, за да върне тези заеми, които е натрупал по 1000 лева на месец, той за да в бъдеще трябва да консумира едва по 100-200 лева, за да може да си плаща борчовете. И тогава ще трябва да си разпродаде и автомобил, и бижута, и джаджи, и тогава може да стигне до глад. И много добре знаем кой от двамата е по-богат. И така, никой не е забогатял от харчене. Но тогава, защо всеки ден излизат и ни обясняват как трябва да харчим повече пари, за да движим икономиката? Защо ни казват, че трябва да тегнем потребителски кредити, за да движим икономиката? Защо? Ами нека да видим кой го казва това нещо. Това нещо го казват на първо място политиците. Защо политиците ни твърдят това нещо? Защото те събират данъци, когато ние харчим пари. Толкова е просто. Тях не ги интересува дали ние сме добре. Тях ги интересува да съберат повече данъци, за да може да се бият после в гърдите, да кажат, вижте колко пари сме събрали и сега ще ви дадем безплатен обяд. Няма такова нещо като безплатен обяд. Безплатният обяд винаги излиза много скъпо. И това е едничката цел политиците, следващия път на изборите да бъдат избрани. Тях изобщо не ги интересува дали икономиката е пораснала и дали ние сме по-богати от преди. И така, запомнете, икономиката се движи от производството, консумацията е момента, в който задоволяваме нашите нужди. Това не е момента, в който задвижваме икономиката. Ако ние не работим, не може да консумираме. За да купим нещо, някой преди това трябва да го изработил. И така, това е край на първата част. Ако нещо сте научили от нея, ако ви е харесала, споделяйте с приятели. Ще се чуем следващия път във втора част, където ще обясня какво движи една икономика нагоре, т.е. какво създава нейния растеж. И така, до следващия път.